След проведено допитване миналия месец до членовете на КНСБ, 80% от тях са изявили желание за организиране на национален протест. Протестът повдига отново въпросите, касаещи работните заплати в отделните трудови сектори у нас. И за така непрекъснатите спекулации от страна на работодателските организации за премахването на добавката за квалификация и опит. Нали, те казват клас прослужено време, но от 10 години такова понятие в Кодекса на труда няма. Това е добавка за професионален опит и квалификация. Синдикатите са категорични, че доста сектори страдат от системно недофинансиране, като едни от примерите за това са здравеопазването и социалните дейности. Наскоро единствено на учителите бяха увеличени заплатите, припомни Яни Георгиев. Така че нормално да има настроение за протести в другите сфери. Така че на 27-ми, това е петък, в 11 часа КНСБ събира своите членове на храм паметник Александър Невски, като шестото ще първоначално ще отиде пред офисите на АИКБ и след това ще завърши пред сградата на Министерски съвет. Разбира се, че искаме средства за социалните дейности, защото обидно е да един служител, който работи в социалната служба в Кюстендил, да взима по-малко пари от някои хора, които колко получават социални помощи. Същата е ситуацията в бюрата по труда, да не говорим за домовете, да не говорим за пожарната, болницата също, нещата са така доста критични. Националният протест на синдикатите относно увеличаването на работните заплати е насрочен за 27 октомври в петък от 11 часа пред храм паметника Александър Невски в столицата, информира областния координатор на КНСБ Кюстендил Яни Георгиев.